Ще ви покажа какво се случва, когато има проблем автомобил с CAN комуникацията. В момента всичко си работи напълно нормално и адекватно. Но след като пусна здравния доклад и диагностичното оборудване се включи в автомобила, ще видите какво ще се следва. Ето, пускам здравен доклад и вижте какво става. Обортомерът подскача, стрелката на температурата също, отпред перкът се включва. Ето, това са нормалните стойности от 120 Ома на CAN линията, когато всичко е наред. В момента мотоциклът е включен към диагностичната букса. А когато е включен в модула на двигателя, тези омове стават 160 близо, което подсказва, че някъде по линията има лош контакт. Тук трябва да имаме 120 Ома, както е в диагностичния конектор, но в буксата на компютърния модул са 160 близо. Ето, това е причината за лошия контакт. От буксата на скоростната кутия извира масло и тя разваля контакта ето в тази зона, където правят комуникация модулът на IBS-а, модулът на скоростната кутия и модулът на двигателят. След като почистих буксата от маслото, комуникацията вече не пропада. Пускам здравен доклад, но това не нарушава комуникацията на автомобила с модулите. Следователно, връзката се е укрепила, но това е временно решение. Колата трябва да иде на сервиз за смяна на този модул на скоростната кутия, за да не извира повече масло и да разваля контактите в буксата.